Ристо, ти не одиш да си изтушираш там. Знаеш, ще обава е. Какво туширане? Блажо, и аз мога да ти кажа на тебе нещо. И аз ти стално сме били отворени. Ти знаеш ли, от и цело време, отколко сме дойдени в Америка, мене ме мача една енигма. Шо е това енигма? Енигма е тайна, бе. Тайна ще си я имаш от тебе и ще не можеш да си я отговориш, ще не можеш да си я отгонетнеш. И после почуваш си немирен и после почуваш да трепереш, от ще не можеш да си я разяснеш. Шо си разтреперен това, бе? Шо е тая енигма толкова пъти? Шо чуден те гледам? Море, отколко сме дойдени в Америка, мене ме мача шо майка тераме ние в Америка, разбираш. Како бе шо майка? Защо се подценуеш ти? Шо мислиш, че само другите ли кълят в Америка? Тук не претия на най-високо ниво от Сдружението на земеделците да видиме тая амерички батък, шо тайна е. Не ли го гледаш? Един батък толкав као наш кара батък изгледа. Това хормони ли се? Шо за утре на този семинар? Че не кажат се. Оти се подценуеш толкова пъти. Шо Америка? Шо и пале? Мене, ти се овоши ме обясни ми, створи ми друга енигма одма. Море, Блажо, ние да не сме влезени в политика случайно, бе. И камо среки в политиката сме, ни немаше вака сега тук. Сега ни се падна воа. Тук сме дойдени, делегация ни изпратия на по-високо ниво да открием нещо за храната, да го подобреме нашия вкус, шо е тамо. А утре па може, че ни се падне по политика. Сега това ни се падна. Уше 2-3 реконструкции на влада, тук че научим нещо язик, по последната реколта може и министри, че натурят. Не, Блаш, ти можеш да още министри, аз бе, това... Не, бе, ти гледаш и аз колко ги видам нашите политичари, бе, това чудо, бе. Колко им поставят некое питане, овакво, онакво, одма отговаря, бе. Одма. Еми како мислиш ли до тая работа, трябва си... Море, мене да ме пита как и се сбръкам, бе, разбираш. Се сбъркаш се, ти не си ушли шлифман, видиме мене. Кой знае колко са, не са случайно ставени тия луги политика да водят, бе. Научиш тук джиги-миги, английски, жу, те турат министра ми. Човеците сите си изредия, аз си ти останава, бе. Не съм Ке ти се падне и на тебе и на мене, бе, бе. Како ке му отговоря, разбираш. Море, ти гладен ли си? Каков гладен на мене, пукна ми главата от енигми тук. Абе, дай да излеземе навър, тук си излофтираш в Нью Йорк, ако ти видиш тук женски, машки, тук слезе мешано и ги забравиш и енигми, дай да апнеме нещо такова, човеци, бе. Имаме пун пансион тук платено по 3 оброка, за 2 салата е вечерата, не ли можеш да издържаш толкова? Улов ли си ти, бе, с 2 салата? Сега, ако не апне нещо тук, готово мислям, че се стопам, бе. Дай да одаме негде, дай правим и душ малко се. Кажем най-искрено, на мен не ми се яде, а башка нек не видех, тук има сендвичара доле. Тук отма на тротуара, пишува хот-дог. Иди вземи един сендвич, тамани ки ти се пряде за вечерата, после ки си япнеш. Шо е това хот-дог? Море, пракетно в Америка, ти не знаеш шо е хот-дог, знаеш шо е дог. Дог е куче, разбираш. Куче, хот-дог, значи куче, топло ти го дават. Ти улов ли си, бе? Аз куче да ядам. Шо сборуиш ти, бе? Ти види го, бе, ти какво отмаш да си... Това е Америка тук, бе. Американци се стручат, все знаят да спреме. Това куче, ама американец кога ти го спреме, това е... Шо ти разправям? Сите ядат това, разбираш са. Ти се не дай най-паметен тук в Америка да кажеш шо да ядат. Ти яплики ти го пробах. Как ще за тебе да вземам? Неки ме, не съм дан, ки си я чекам вечерата. Куче. Хот-дог, не е како кај нас, значи топло. Не е кај нас, колко дадат негде сендвич, гладен, като тук, разбираш. Това все е топло тук, все е наместено. Кой знае колко не имаше нигми, разбираш. Хот-дог, а? И шо? Топло куче? Топло куче. Сакаш ли да пробваш ти сега малко? Некам да пробвам аз, кажах ти, ке чекам вечеря. Зоти, шо? Бати късмето, шо? Шо ти е, бе, разбираш? От толкова куче, види на мене, шо ми се падна. Ева, Блажо, разбираш. Шо има връзка? И това е мускул, бе, разбираш. Ако е убаво, спремано, ако може пушено, може.